Слугиня на разположение 24/7 и накрая нещастница съм била. Рани куче да те лае. Маш ще ги оставя да ми ядат войната, да ми ядат, ще си взема партаке, ще си хода при майка ми. Да, и ония малък гей, дето го взех преди 20 години, та го взех, та го направих човек, до сега щеш да останал помия при майка си. Да, ама го взех, добра съм, всички ще живи благодарение на мене. Да, взема да си тръгнеш, се затрия всичките, не знаете копчето на пералнята как се пуска. По мярчовци. Да, накрая заради всички вас минах на антидепресанти. Нещастници. Да, ама един ден аз като си отида, ще реват. Човек оценява това, чак като го изгуби. Помярчовци.